начин. На пет удара всички, ако си може да пробиват с хубав удар. Аз пак трябва да изложа. Няма то ни да не мога скрити. Ако си кожи или гамбезон, те пробиват с хубав удар или с стрела. Тоест падаш от първия. Не видите ли се пробваме? Айде. Колко си прецакали? Колко жалко, че стана центрицизъм. Да, в принцип. Умно, нали? Не, ти. Майто, че си майто пет. Да. Майто пет.